Кои са прави в момента? Защо не са седнали тези хора? За вас да се бързо по местата. Не може ли? Свиньо. Приятел от класа. Приятел. Може да не от класа. Може ли да не? Коста, свиньо. Да. Айде, сино, го правиш? Ето тук бе. Ето тук е. Отгоре. Ето ма, свиньо. Ето това. Ето тук се виждаш. Свиньо. Свиньо, ето ти. Поправи кога с главна буква тук. Виж точки къде. Тук е точка А. Няма да скуваш точките си. Поправи кога с главна. Аз бил човек. Още не е седнал на мястото си. Маршал. С тези телефони мачи ги забрана абсолютно вече. Готов ли си? Ще нищо. Не спазваш Чекай, Само ми трябва да